Взривните устройства не са били в напълно работно състояние, уточняват властите. Те обаче са аналогични на тези, използвани на 11 и 12 август, когато в Тайланд имаше 13 взрива. Тогава загинаха 4 души, а 35 други бяха ранени. Сред тях имаше 10 туристи от европейски страни. Под ударите на терористите попаднаха големи туристически центрове, като Пукет и Хуа Хин, както и няколко провинции. Според полицията, атаките имат политически мотиви.